Добре дошли на световната премиера на Умая Яхтс. Те представят модела си Умая 50 на яхтения фестивал в Кан. Сега ще разгледаме задния кокпит. На задния кокпит имаме хидравлична платформа, която се потапя до метър под вода. Имаме две стълбища, които отвеждат до флайбриджа и маса и столове от тиково дърво. Масата се отваря, също така може и да се премахне и на нейно място да сложим шезлонзи за гостите. Външната и вътрешната част са разделени с плъзгаща врата, която е с 3 степени на отваряне. А сега ще ви разходим в тези 156 квадратни метра жилищна площ. Катамарана е най-широкия в клас 50 фута. Салона е така проектиран, че да ни е максимално широко и свободно. Разполагаме с двоен хладилник, напълно оборудвана кухня с 4 котлона, фурна, миялна и всичко, което е нужно за вашия приятен престой. Масата и дивана са така разположени, че да може да гледате морето постоянно. Под табуретките и дивана ще откриете още площ за съхранение, а тук може да съберете още 10 човека. За улеснение на вашите гости имаме хладилник за вино, а за повече комфорт на борда цялото помещение е оборудвано с електрически щори. Пулта за управление с цялото необходимо навигационно оборудване е на ваше разположение. Може да избирате между един или два дисплея в различни размери, а непосредствено до него се намира вратата, която улеснява достъпа на гостите и на капитана. Външната зона отново демонстрира изключителна широчина. Леглата за слънчеви бани могат да се махат, а местата за отдих от двете страни зад мен са подходящи за ароматното ви сутрешно кафе. Тентата изцяло може да се премахне и да усетите директно слънцето по кожата ви. В левия корпус се намира кабината на собственика, която заема цялата площ. Може да видите колко широко и просторно ни е тук. Зад мен има легло, което е Queen Size. Тук имаме зона за развлечения, където може да си починете и да се насладите на любим филм. Имаме контролер, който позволява да сменяме различните сцени на осветление, персоналния климатик и отново разполагаме с изключително много пространства за съхранение на багаж. Зад вратата се намира пералнята. Офис пространството разполага с място за работа от всяко кътче на света, а цялата лодка е оборудвана с Starlink. Банята отново разполага с изключителна широчина. Може тук да има две мивки, имаме широка кабина, персонален климатик, биде и тоалетна. Намираме се в десния корпус на лодката, където ни очакват две каюти. VIP каютата и каютата за гости. Всяка разполага със собствена баня, персонален климатик, изключително много простор отново и естествена светлина от прозорците през светлата част на деня. В момента се намираме на флайбриджа, откъдето може да изпитате красотата на това да плавате с Умая Яхтс.